И за это на следующий душечки звать не пятал, что и ту, ну я сам Миро, а.к.а. Alternative. Това е League of Legends и играем Volibear. Топ лейн. О, е. Така. Може би някой вече хванал от вас, че аз сменям топ лейн. Защото повече клипове на топа, но може да всичко. И аз скин на воле. Еп. Омар. Аз съм също дроп Зифи. О, добре си лай, да. Not good. Нещо ще мина с миньоните тъпо. Е, тъй като стане... Тъй какво правят някакви... Вау, този демич, он тя Джа на изи. А нове миньонките той имат... Уж се спават миньони от инхибиторите. А тези инхибитори нещо такова не излиза. Те изобедо тук от Нексуса, еее. Жалко. Разжало е. Хората и лъжат децата. Играем за първия етем. Frozen Heart паре са на този. Не се прави Frozen Heart. Или омен или съм фари. Може две да ги направя. Обаче нека стане лак. Но дроп е пи. Нямам димджик, чека на малко аз хит. Кой е по-яко е? Не, чека на някакъв си лъв там. Ми какво като скочиш? Като те питам, искам да ми отговаряш, бе. Мърлё, мърлё! Аз съм пасив. Ха, жалък. Ха, жалък. Чай, че пиша стопти. Взявам това. Въпреки за хапките е много пасивно, но взявам това. А то Рингера не е с телепорт. А, така се беком. Взем един... Чайн. Ели кой стан? Чайн, какво беше? Чайн Бест. Взем един Чайн Бест. Мизи Фъртбол. Не, да ме пушка не една горкичка. Просто аз съм твърде добър, ха-ха-ха. Повече пушка не трябва да те ера. Най-много сега се обърне на ноги. Той почва на ум, защото ми напълни към демидж. Печалята. Но също така това съм почвал на код армор. Тръгваш директно за цял айтем. В случая на Ренгар, то цели айтем ли ще е Йомо, ли ще е Хидра. Но то Ауди е тук Black Shadow, не го ждаве тъбе. Ние сме при мен си, но не горим, защото не може да го в момента. А, бягаш, а? Има ли старх? Ела, бе. Просто я мислях малко по-ефективен и гнаете мой мъже. В този случай. На Рейнгара. Там идем как не бе. И ми не знам. Знам само, че много по-лъща ми. Ние вече имаме 2-0, еее, Ясуто убит, Мери, кой си там? Is that a
Mistakla sonra hoş değil miydi? Ama dibi yazayım şu an. Gelmiş kötü kasar. Nice flash mate. Kurma hlavu pamaća od sam fara, već je mrtav. A pamuća na otkaći ničim na planeta, misli će dalje. Ama ne. Da ne, to to nema god dati. Ne imam mana, ja ću bi se bio. Šta bekna? Zemo tebe. To mana to je važno. Sto spasiv, še me ubijemo. Trudno. Както казах, игнаете е напълнен нужен също воли бер, въпреки че сме на нормал гейм и той не вижда пиковете и няма как да знае какво е, че само да пине малко. Малко казва колко, не знаем. Не питай колко тук двигате лига. Не е добре. Никой ще не биеш цяла игра само с това. Аре, смело! Покът няма мана. Имам пасива, бе. Това е сон на този град, пасива. Разкъсваш ги, ядеш ги, паш ги на саламки. Комре. Джинкс. Ай, смокъл на телепорт, максаме си W-то си, аз му правил никак, не е, че това е W, вижте, няма дим чайте ми. Мога спожним, да направя се това. Никога не съм не дълбе пила на Вули Бера, що па бе? Панката е буха. Него се губи без проблем, ще му родни надеса. Тъй върна се и то са... И го сваря в мене, еки е тоя детефигата Black Shadow. Ето така. Димек, да, искам да захапя Ренгара за дебелия мазен... Крак. Ей, това е долна работа.
Так, дам. Плачу, что тут? Да плачу, ху. 3-0 съм, така стат не съм пал 2-7. Тогава съм си играл така си. Тогава съм, може да не съществува така си игра. О, шако, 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 шако. Маша пара дабл килк с обърна. Давай, пресе. Да, ево един кил. Няма се проваля. Вяваш ли си? Не ходи в храста. Не ходи в храста. Аре, ще не отдаха. Нях. Не съм пробвал нищо. Често на ганг не бъде. Ей, тук тази флаша. Ай, че ми тая едно. Ай, скучи ми да е. Ха! Зим! Фух! Ти е денга, това воли бе било силно нещо. Огарай бе, ела. Спомени, спомени. Вземете тебе. Поне да си използваме фида. Вземи му лофт. Трябва един алтернатив. Има име АД. Катта не бърнахме, катта е 1-5. Те някакво направят. Също не в мен, не тази хилът. Да, аз отидат пръсна ми, да. 5-0 човека. Планката е избухна с 4-0. Блицето избухва с 0-1. Това си избухваме. Костай от. Тя ми не си ли купуваше мейт? Ей газ за така. Бъдете кота, дайте ми на кей. 380, 370, 368. Сълбане, сега ще убия дебел. Шахто ми е за кю. Имаш ферост и чакаш да такова. Скоча на хай под кола. Ай, мет не го дай ганг, ти чакаш, ко чакаш, а не ганг, а не го чакаш. А. Къде е? Браво, банка. Не го. Ха-ла-ла-ла-ла. Рикула. А, уейф още един добре. Съберем тъм за един зил. И ми чуете малкия кулдиан, екия кучета. Уна работа. Вън тупече духа, дами господа, става метеоролог вече. Кърлиан, трагична работа. Портваме се. It's here, търкила. Заден си на само ботлина. Да, само ботлина. Съкват. Не съквайте, бе. То... Когато само когато има някакъв кил на късмет. О, критнах. Шанс е голям. Ренгацията се наплачка от медиатините.
Я суд избухла. Джинкс, я тебя избух на две ногал. Избухайте почест. Избухнете хороса покрыси. Вы за что паешь гришка плюш в хаста? Балайся. Ха, я кука ты крит, ага. Со 195 глитку стадом, все просто там, там, там. Я не могу где делать. Что уж чакам. Ты планк, ты има повече фарм от половината им отбор. Ай джунга. Повече фарм от силен отбор. Не бием по 100, бием по 70, то стига. Е, не, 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 не така. Не така са. Вот, включам се в код. И палката избухва, и ясуто... По това ясу не изправа да избухва. Не ид. Вижте, какво става, бе? И за това ясу. Ренгар, ай, после има тиамат 0-6. Имаш тиамат, ево. Е, кой там е бутната малко? Та игра е доста силна за нас и слаба за тях. Ма не си ги бием просто някак, че ти на всеки нуба. Невъзможно, някак сами. Нуб, мой да един. Двама. 18-те му то още. Те чакат силно в серендера. 100%. Да. Ех, е тази най-година шатдаун на света. Има ли бу? Има бу, ще го направим това бу. Бах, ти идиота. Що бе? Скочите? Не, той много скача, между другото, скача на мене, въпреки че съм 7-0, още не се хвърля. Чакам да ми дойде. Не, шако ми е изи кил. Шако ми е много изи. О, ката е тук. Хайде, ката. Сътка стана странно. Не, миняли, миняли, молят. Докъде миняли? А, има окей. Браут. Ти се дума. Да, бе. Не, той е някакво с някаква напред. Той ми скочи от началото, като взема кил, нали, айде. Всичко тил. И почнах на кот там, на човек, ако смачках, той беше на лонгсворд. Принцип ми бие, аз ми бих повече, отколкото е на мене. И тренд форс е готов. Ай го до тунел. Ай, смути. Ай го, па. Видим следващия клип. Ай, чао.